Аз съм Георги Феджиев от отбор RoboClan и съм в детската академия за програмиране и роботика ИКТ център в Казанлък. Аз съм най-големия и съм на 13 години. И когато говоря, думата ми тежи и не спирам да говоря. Но когато спра да говоря, менторката ни казва, че давам много добри идеи и за програмирането, и за конструирането на робот. Много обичам да се занимавам с математика и програмиране. Аз съм Веселин Гавазов. С Георги сме съученици и приятели. С една дума, аз съм по-мълчалив и добър слушател. Затова съм шахматист от 9 години и печеля медали. Също така ми се отдава строителството и програмирането на роботи. Аз съм Калян Христов, или за по-просто Калян Първи, защото първи от нашия отбор RoboClan участвах в състезанието First Lego League миналата година в град Пловдив. Обичам да карам колело в планината, също така и да рисувам. Проличам и докато мисията не стане, не се отказвам. Аз пък съм Калян Качев, за по-лесно Калян Втори. За първа година се изписа на Лего роботика и много ми харесва. Аз с Калян Първи сме съученици и участват в състезания по математика и в школата за програмиране на телевик. В отбора се включвам както с програмиране, така и с конструиране. Аз съм най-малкия и съм гимназист от ПДМГ. Аз съм пети клас и се казвам Мартин Бухарев. Като най-малък винаги поемам всичките вини и обаче съм много артистичен. Госпожата се възхищава от моите рисунки, които правя на компютъра и от втора година съм на Лего роботика. Запомнете, RoboClan са най-добрите. Очакваме ви да ни подкрепите на състезанието First Lego League в град Бургас на 20 април.